Добра среща, уважаеми приятели! Днес наши и ваши гости ще бъдат отличените ансамбли от годишната класация Фолклорна танцова панорама 2019. За поредна година тя се организира от Фондация Българско танцово изкуство. Оригинални танци, съчетани с майсторска игра, вдъхновение и ентусиазъм ви очакват днес. Добре дошли на всички и честито на наградените! Освен, че ще покажат своето майсторство, днес участниците ще получат тук, в студиото на Иден Нашенската музика, своите награди. И така, господин Емил Генов, председател на Фондация Българско танцово изкуство, ще връчи наградата на Националното училище за танцово изкуство София. С техните тракийски закачки започнахме днешното предаване. Те са носител на първо място в годишната класация. А наградата ще получи Антоанета Асенова, заместник директор на Националното училище за танцово изкуство и преподавател в специалност български танци. Изключително съм щастлив да дам първата награда за първото място на Фондация Българско танцово изкуство на младата смяна, на която разчитаме за напред. Честито, госпожа Асенова. Благодаря ви, господин Генов. За мен е чест да получа наградата. Ще ми позволите да ви благодаря за професионалния форум, който ни събра, и за това, че толкова професионално отношение имате към фолклора ни, да бъде съхранен и да пребъде делото ви желая от сърце. Благодаря на всички наши ученици. Благодаря на господин Асен Павлов, автор на танца, на господин Кирил Владов, който написа музиката, на моя прекрасен млад колега Борислав Мутавчийски. И искам да ви кажа, че с удоволствие ще продължаваме да участваме в този прекрасен форум. А ние, уважаеми зрители, продължаваме с изпълнение на ансамбъл Фолклорика, които са носители също на първо място в годишната класация. Ансамбъл Фолклорика.
ансамбъл Фолклорик и техният танц Луди Млади. Техни ръководители са Евелина Павлова, Георги Павлов и Мариана Зафирова. Те получиха първо място в годишната класация. И сега, разбира се, наградата, господин Генов. Заповядайте. За мен е удоволствие. Честита награда. Това е първото място в националната годишна класация. Заповядай. Благодаря много. За нас наистина е голяма чест. Първо да можем да участваме за поредна година в вашата танцова панорама. Благодарим на фондацията, благодарим на публиката, на колегията за тази награда. За нас наистина е чест да можем да играем танците на великите, на големите, на класиците, на Маргарита Дикова и да могат тези танци да оживеят пред публика. Благодарим ви още веднъж за възможността. Уважаеми зрители, Семил Генов и Гергана Тодорова, разговаряме за поредното издание на фолклорна танцова панорама и отличените, част от отличените ансамбли, които ни гостуват днес в на женската музика. Много ансамбли, голям интерес. Какви са критериите, чрез които раздавате наградите? Ами създаваме една комисия, която е съставена от всички художествени ръководители на участващите ансамбли. Всеки оценява всички останали, освен своята група. И така, че оценката е доста точна и много лесно се формира. Има много голям интерес към фолклорната танцова панорама и по отношение на участници и на публика. Как съжителстват така и любителски, и професионални групи и ансамбли? Ами, това е една от идеите на панорамата. Наред с самодейните групи на сцената участват и професионални ансамбли. През 2019 участваха ансамбъл България и ансамбъл Филип Кутев. Ние сме благодарни за участието му в панорамата, понеже те създават един много добър стимул за самодейните групи. В колко градове имахте концерти? В началото как беше, само в София или Пловдив? Припомнете ни. Значи 5 години подред имахме концерти само в София. След това разширихме през 2018. Имахме във Варна, Пловдив, Бургас, Благоевград, София. Тази година имахме концерти през 2019 година. Имахме концерти в София и Пловдив, но участваха състави от Благоевград, Асеновград, София, Кюстендил. 29 групи взеха участие. Безспорно България танцува. Как танцува? Вашия поглед. С една чиста емоция. Инициативата на Фондация Българско танцово изкуство е да се създаде една широка платформа за участие. И това съчетаване на непрофесионални танцови състави, да играят на една сцена с професионалните състави, създава изключителна амбиция да има все повече стимул и все повече дразновение у ръководителите и в участниците. Аз като член на организационния екип се чувствам изключително поласкана от този ентусиазъм, защото в цялата страна тази инициатива Фолклорна панорама вече придоби много широк отзвук. И това наистина е един страхотен инструмент за подрастващите да обичат българската музика, автентичната българска музика. Те имат образци в лицето на изтъкнатите професионалисти. А това не е малко. Добре, Как се развива днес българската хореография, безспорно свързана с стария ни народен танц? Какво преобладава в това, което представят класически танцови постановки, които са известни, познати, или виждаме нещо ново, което се опира на тази богата традиция, която все пак имаме? Естествено, това е част от репертуарната политика на всеки ръководител. Наред с класическите произведения, които са утвърдени, има и опити доста успешни за нови произведения, които разнообразяват репертуара на колективите. Безспорно ще продължавате и занапред. Дали така смятате, че интересът ще продължи да бъде нестихващ, както и досега? Защото интерес има и то много висок, наистина.
Със сигурност в 2020 и в следващите години има един натрупан вече преживелищен опит от всички участия и този натрупан преживелищен опит дава основание за една равносметка и за това да се помисли и за провеждането на сесии, обсъждания, семинари, в които да има по-непосредствена атмосфера за споделяне на впечатления и на нови така виждания от ръководителите на различните танцови състави, които биха участвали. Така че тази година е посветена на една равносметка от натрупаното до сега 7 години изданието продължава с изключителен чист ентусиазъм. В тези трудни времена е много тънка границата между това да се поддържа чистия ентусиазъм, който включва време, пари, включва подготовка, включва изключителен труд от страна на всички. И това е нещо, което за да се задържи в бъдеще време, за да се задържи критерия, качеството на българското танцово изкуство, има нужда да се направи една така ретроспекция, как да продължим съобразно новите условия. 2020 година може с участие на семинари, с нови платформи да се помисли още по-широк отзвук, да се настани в манталитета на любителите. Много ви благодаря. Пожелавам ви успехи, същия ентусиазъм и да я има, да я бъде, да пребъде фолклорната танцова панорама. Благодаря. Сега следващите отличени фолклорен танцов ансамбъл Седенчица.
Това бяха фолклорен танцев ансамбъл Седенчета от град Пловдив и разбира се тяхната тракийска свита. Ръководителите са Нели Карабахчиева и Иван Иванов, а вашето място е трето място в годишната класация. Вие сте госпожа Тодорова, за да връчите наградата. Благодаря ви. Фондация Българско танцово изкуство с голямо уважение и признателност връчва почетния знак, трето място на фолклорен ансамбъл Седенчица. Поздравления, госпожо Карабахчиева. Много благодаря. Аз искам да благодаря на господин Генов, на фолклорна танцова панорама, на вас, за това, че ни поканиха да танцуваме, да участваме в този прекрасен концерт. И то беше голям и много хубав спектакъл в Пловдив, точно в годината, когато Пловдив беше европейска столица на културата. И ние ви благодарим, пожелаваме успехи и за напред, сигурни сме в това. А ние, уважаеми зрители, продължаваме с ансамбъл Светлина.